Мили модни хора, здравейте! Реших днес с помощта на изкуствен интелект да видя как се създава моден бранд и това да бъде нещо, което ще коментирам, тъй като какво се случва в днешно време. Решавате да правите моден бранд и първото, което питате е Google, второто, което питате е изкуствен интелект. И след това идвате на консултация и казвате, че сте стигнали много напред в процесите, а пък аз ви връщам в първи клас и даже и преди това, защото вие сте пропуснали много фундаментални нещата. Сега аз ще мина през вашия път и ще коментирам каквото ми излезе, ето, нали, от празна страница в ChatGPT. Ще напиша, искам каква е тази клавиатура? Искам да създам моден бранд. Как да започна? Така, как да започна? Задаваме въпрос. Много ми е неудобно от таблета да работя. Да стартираш моден бранд е вълнуващо, но и доста структурирано начинание. Изисква комбинация от креативност и бизнес мислене. Ето ти пътна карта, по която можеш да тръгнеш. Идея и концепция. Може би трябва да си водя записки някъде, нали? За да може да се случи цялото това нещо и да видим и колко време ще ми отнеме. На таблета ще чета, на лаптопа ще пиша и накрая, ако се получи нещо интересно, ще споделя в линкове какво като резултат има. Така, първо на идея и концепция. Идентичността на бранда, лукс, улична мода, устойчива мода, кежуал. Айде, устойчива мода със сигурност. Устойчива мода. Нишова мода, каквото и да значи. В смисъл, аз тук тези неща, които са, ако нямам никакъв опит, шансът да ги разбирам е много малък. Например, лукс е много субективно понятие. Улична мода, окей. Стрит стайл е нещо като наложен стил, който така в публичното пространство е много засегнат този стил. Устойчива мода, аз знам какво е, обаче вие по всяка вероятност не знаете какво е, но не се притеснявайте, можете да влезете в нашия членски клуб и там има речник на модните термини и ще разберете. Или просто ме следете, аз често изпадам в такива словоизлияния за устойчивата мода и грешните схващания на устойчивата мода и злоупотребата с този термин, но айде да се придържам към темата. Нишова мода, например, вечни рокли или спортно облекло. Охо, аз като прочетох нишова мода, между другото, първоначално съвсем друго ми беше представата, какво ми казва ChatGPT. Така, изясни мисия и визия. Защо твоят бранд съществува и какво различно предлага? Добре, явно трябва да се настане някак по-удобно. Да изключим това зарядно. Настанявам се. Буквално ви правя преки свидетели на процеса. Ето така ще направя. Ще си водя ни записки. Идентичност на бранда. Това, което ми дава ChatGPT, аз буквално ще го използвам. И ще му задам тази следваща информация, за да ми даде следващи стъпки. Изясни мисия и визия. Мисия и визия. Защо твоят бранд съществува и какво различно предлага? Това ще сложа отговор, който вие най-често ми давате. Мисля, че мога да създам дрехи, които ги няма по магазините, но съм сигурна, че хората ще харесат и носят. Ако чувате шум, наистина сте в тотално неформална среда. Вкъщи в момента се случват някакви неща. Аз съм вкъщи и докато нещата се случват, аз решавам просто да ви говоря полезни работи. Така че ако ви дразнят шумовете, оправите се, то си е за вас. Ако не може да се концентрирате по време на шумове, то не знам дали бизнесът е вашето начинание. Така, точно това ми казвате вие като информация, така че точно това нататък ще дам ясно на ChatGPT да работи. Намери своя таргет аудитория. Кой е твоят клиент? Таргет аудитория. Хора като мен.
Съжалявам, че се смея, обаче вие наистина казвате хора като мен. В следващия момент няма, още се определяте като уникални и още няма много хора като вас, но искате да обличате хора като вас, нали, малко звучи като обречено на провал. Но айде аз тук, за да не обърквам много чат GPT, ще му дам хора като мен, ще му дам повече информация. Ще да напиша млади жени, но айде жени на средна възраст с финансови възможности, деца, сериозна работа, комплицирани. Така ще написам. С изискан стил, каза Надежда с празните ръкави. Подобни ще го задам. Така, след това проучване на пазара. Изследва конкуренцията. Кои марки вече съществуват в сегментите? И всички да ми казвате, че това, което ви си го представите, го няма на пазара. Така че на пазара няма такива дрехи, като тези, които искам аз да правя. Макар че те са ежедневни или официални. Изследвай конкуренцията. Разбери какви ценни стилове и канали за продажба използват. Искам да продавам собствен... Не, айде, няма. Искам да продавам през Instagram и Facebook за начало и в последствие да имам собствен сайт. Така. За цени искам да държа средни цени около 100 лева на продукт. Средна цена. Измислям си тук, ама твърдо така си ги представяте нещата. Откри празнината в пазара, която твоят бранд може да запълни. Така, това... пазара си е празен според мен, така че тук няма да давам подробности. Разработване на колекцията, първите дизайни, дори да са само скици. Избери материалите. Тук брандът ще се произвежда само от естествени материи. Повечето от вас нямат никаква представа какво е естествени материи. Намери шивач или продавач, които да превърне идеите си в прототипа. Това в друго видео ще го коментирам. Визуална идентичност. Брандът се казва Начи. Създай лого, цветова палитра, типография. Добре, тия неща няма сега да им обръщам внимание в момента. Изгради разпознаваем стил на комуникация, как говориш на клиентите си. Елегантно, бунтарско, минималистично. Обръщам се към клиентите ми любезно, учтиво, приятелски, уважително. Винаги ги питам за мнение. Давам пауза на видеото, защото имам будно бебе. Ще пробваме да продължим така. Така, визуалната идентичност, така, бизнес страна, изготви бизнес план, дори опростен. Вижте сега, какво ще направя. Направи ми бизнес план. Ще му даже сложа една усмивка. Направи ми бизнес план. Колко ще ти струва първата колекция, как ще финансираш, на каква цена ще продаваш, регистрира марката фирмата си, избери стратегия за продажба, онлайн магазин, шоурум, бутици и така. Маркетинг, боже хора, ето за това вие не можете да направите брандове. Маркетинг и изграждане на общността и присъствие в социалните мрежи, Instagram, TikTok, Facebook. Покажи процеса от скица, плат, готов продукт. Работи с инфлуенсъри, блогъри или микроинфлуенсъри. Помисли за професионална фотосесия за представяне на колекцията. Ужас! Лансиране. Направи малка капсулна колекция вместо голямо производство. Умно, това е много умно. По-лесно и по-малко рисково. Организирай лансиращо събитие, физическо или онлайн. Това е задължително, но на много по-различен етап. Събирай обратна връзка и оптимизирай продуктите и комуникациите. Най-важното е да започнеш малко, но с силна концепция. Хората купуват не само дрехи, а истории и ценности. Искаш ли да ти направя, примерно, практическо ръководство първи 90 дни за моден бранд? Интересно, да, искам, разбира се. Така, но сега, това, което го написах като текст, трябва да му го задам. Първи 90 дни стартиране на моден бранд, месец, на основи и концепция.
Седмица 1. Определи идеята на бранда така. Тоест, това ми казва, пак същото направя, избери име на бранда във втората седмица. Третата седмица изготви базов бизнес план. Добре, тук ще вляза в конкретика. Определи идеята на бранда. Стил, аудитория, ниши. Пример, устойчива улична мода за жени на 20 до 30 години. Какво не се започва според мен изобщо от там. Ако искате да направите собствен моден бранд, това означава, че ви имате вече готова идея в главата ви и не трябвате първо да се чудите какво да си измислите. Вие имате някаква идея, вие трябва да намерите начин тази идея да живее в материалния свят и да достигне до правилните хора. Тоест не трябва да си измислиме, че жените между 20 и 30 годишна възраст биха имали евентуални някакви желания да носят еди какво си и вие сега да почнете да го представяте. Никога няма да престана да цитирам Форд, който казва, че ако е бил попитал хората какво са искали, те са щели да кажат по-бързи коне. Ако вие претендирате, че искате да създадете моден бранд, защото имате добра идея и искате да я материализирате, защото вярвате, че тя има своите последователи в света, то тогава не ровете, не търсете под вола теле, ами разработете вашата собствена концепция. Тоест, първото, което трябва да направите е да успеете по някакъв начин да структурирате вашата идея, която вече е там и е налична. Ако вие първо се чудите от каква идея да започнете, трябва да изкарате няколко курса за обучение, за да видите дали изобщо това е вашето нещо. За да можете да разработите моден бранд, трябва да имате много ясната представа какво точно искате този моден бранд да представлява. И може би наистина началото е да си кажете, значи моден бранд значи да правя облекла по еди колко си на сезон, може би, или на 2 сезона. Ако ще правите устойчива мода, е абсурдно да правите повече от 2 колекции на година. Тоест, ако ще правите устойчива мода, се придържате към онези старовремски виждания и сезонности, пролет-лято, есен-зима. 2 колекции правите в устойчивата мода, например. Да, каза го вече, повтарям се, малко тази мисъл ме разсейва, но защото е много сладка, вижте, тя тук ще остава от 2-3 часа сън и иска игра, а може да има и екшен в памперсони. Така, след малко ще проверим памперса, мама сега не работа. Но, допълнително създадена работа. Дай малко няколко усмивки. Я виж къде е бебето. Така че първо е много важно да имате идея, която наистина вярвате, че заслужава достоен живот в материалния свят. Втората ви стъпка е да я визуализирате тази ваша идея, така че вие да можете да се разберете до степен такава, че да можете да предадете тази идея на всички останали звена по пътя. Така че идеята трябва да ви е факт, а не те първа да се чуете какво да измислите. Името на бранда също трябва да е нещо, което от отдавна да имате в главата си, защото не може сега да се сетите, че трябва да си кръстите фирмата Пешо ООД. Не е много сериозно. Името на бранда трябва да носи вас като послание, защото истината е, че вие сте единствената наистина добавена стойност на всичко, което ще правите. Защото всичко в материалния свят може да бъде репликирано, единственото, което обаче не може, е вас и вашето послание в това, което правите. Така че през втората седмица, цяла седмица да си измислите име на бранда, просто е безумно глупаво. Определи мисия и ценности. Мисията и ценностите трябва да бъдат заложени в основата, в идеята на вашия бранд, защото в противен случай вашия бранд ще бъде бранд тип еднодневка. Днеска имаме ни мисия, ни ценности, утре имам други. Така че, и до тук не съм съгласна с този план. През третата седмица да изготвите базов бизнес план на разходи, платове, шиене, бранд, идентичност, маркетинг, очаквани цени, канали за продажба. Супер! Това трябва при първа възможност наистина да се направи, като не се започва от разходите, ами от това какво трябва да инвестирате. Всъщност, вие трябва много ясно да разграничавате разход, инвестиция, приход, оборот. Това са едни термини, които ако не ги познавате, вие нямате още достатъчно знание и умения, за да стартирате каквото и да и да харчите пари. Нали? Ако не ги знаете тия неща, каквото и да направите финансово, то ще бъде харч. Ако тия неща ги знаете, ще знаете какво е инвестиция, ще знаете какво е разход, какво е приход, какво е вложение и всякакви такива неща. Госпожица, много сте активна, вие сте се наспала чудесно. Виждате ли? На мен се е метнала. Така че базовия бизнес план ви съветвам да напишете в Google
как се пише бизнес план и там да следвате стъпка по стъпка и много подробно да пишете, като нещо, което казва на всички, които почват да пишат бизнес план. Първото важно нещо на бизнес плана е, че ако вие на него се откажете, не трябва да имате бизнес, защото не можете да изпълните елементарно условие, а именно да опишете бизнес план. Първият бизнес план, който пишете, задължително го пишете за пред себе си, т.е. не за пред инвеститор, не за мен да ме впечатлите, вие да убедите вас си, че тази идея заслужава наистина да има живот и да се убедите, че каквато и трудност пред пътя ви да се изпречи, то вие трябва да намерите решение и да продължите нататъка. След това, за разходите ви казах, очаквани цели, да имате цели е много важно и много добре, като в никакъв случай не пропускайте, като направите основните цели да прави еди колко си продажби на седмица, на месец или на година, да сложите и целите, които искате като личностно развитие да постигнете, защото вие трябва този бизнес трябва да ви обогати по някакъв начин или по-скоро по всякакъв начин. Не трябва да ви пречи на личния живот и на вашите основни житейски посоки, които трябва да предприемете. Семейството е едно такова много важно нещо, за което трябва да мислите. Много ли е хубаво бебето? Много ли? Чакай, още малко остава. Така, чак в 4-та седмица се казва направи първи скици на колекцията. Не казах ви, още по-назад трябва да са готови първите скици на колекцията. Потърси шивач. Вие трябва, ако имате намерение да се занимавате с мода, вече да имате такава изградена база от данни. Тоест до момента с какви хора сте контактували? Само с Стефчето от 3-ти етаж съседката ли? Най-вероятно не. Вие сте ходили по пътища, по улици и сте виждали къде се предлагат шивашки услуги, къде има цехове и вие вече имате някакъв поглед на тези неща. В смисъл, не се получава просто. Събуждам се тази сутрин и си казвам, ще имам моден бранд. Окей, може и така, но тогава пътя е малко по-дълъг. Очаквате, че щом искате да имате моден бранд, имате някакви наблюдения върху бранша и знаете за някакви неща. Искаш ли да се разходиш по земята, госпожица? Ще видим дали ще сработи. Така, определи материали, потърси доставчици на плътове, копчета, ципове. Да, трябва да знаете, че дрехите не се правят само от плътове, дрехите се правят и от аксесуари за дрехи, именно копчета, ципове и така нататък. Хубаво е да знаете езика на бранша, т.е. че циповете и копчетата, това са аксесуари за дрехи, не аксесуари тип гердани и така нататък. И откъде можете да ги намирате. Да, трябва да знаете доставчици и има едни места, на които можете да намерите много такава информация на куп събрана и това са текстилните изложения, т.е. трябва да знаете и къде какви текстилни изложения има и може би преди да започнете да инвестирате е хубаво да посетите 1, 2, 3, 5 текстилни изложения. Разбира се, те не са всеки ден, така че ако трябва да изчакате едно текстилно изложение, после още едно, по-добре не чакайте, действайте. Питайте, звънете телефони, ето питайте ChatGPT, той може много да ви подведе, но също може и да ви насочи. Просто подхождайте критично. Нали? И ето това видео ще ви даде добри насоки, как ако работите с изкуствен интелект, можете да проявите критично мислене към ChatGPT и да оптимизирате каквото той ви дава. Финализирайте логото и визуалната идентичност. Това е във втория месец. Абсурд, хора. Вие още от самото начало трябва да започнете да споделяте това, което правите, за да трупате унази аудитория, която ще бъде от началото на вашия път до сетния дъх на вашия бранд. Така че лого, име, с тия неща започвате и ги слагате навсякъде, на всяка публикация. Айде, не чак навсякъде, но така, слагате ги на хората да ги разпознават тия неща, да могат да слушат вашите идеи, вашите неща, защото за да можете да развиете успешен моден бранд, вие трябва да получавате постоянна обратна връзка от света, в който този бранд ще съществува. Абсолютно глупаво е да свършите цялата работа и тогава да започнете да говорите за вашия бранд. Трябва да започнете да говорите за вашия бранд веднага от идеята, в която вие проявите желание да го правите. Това трябва да ви е темата за разговор с съседката Стефчето от 3-ти етаж, разбирате ли? Където както и да отидете, вие трябва да говорите за този моден бранд. Аз съм Петя, искам да направя моден бранд за еди-какви си дрехи, за еди-какви си хора. Интересно ли ти да си говорим за тия неща? Не ти е интересно. Значи ти не си полезен човек за мен и продължавате да си говорите с следващ човек, на който това ще му бъде интересна тема, за да може нещо да се роди в тая кореспонденция. Така че изобщо пълни глупости, финализира логото в седмица 5 дрънци.
започни работа върху Инстаграм. О, чак сега. Много по-рано. Не се притеснявайте, всяка публикация, която качите, можете да промените или да изтриете и всякакви такива неща. Така че по-добре е да трупате опит, докато сте млади и свежи, а не когато сте вече натрупали някаква увереност, че много ви бива и че бранда ви е страхотен и тогава първа да почнете да получавате обратна връзка от света, която да не бъде чак толкова вау, колкото вие очаквате. Ела, обичала. Ама ти си добре, просто и ти боботиш тук. Айде. Така, в седмица 6 изготви прототипи на първите дизайни. Колкото по-рано ги изготвите, толкова по-добре. И да пращате снимка на шивачката и да казвате искам такова, ама друго не е дизайнерски подход. За да може да бъде дизайнерска вашата дреха, вие трябва наистина да имате нещо, добавена стойност и нещо уникално и приятно в тая дреха, което да не сте виждали в друга дреха. Така че като всички казвате, че искате да правите дрехи, които подчертават женствеността на жената и са изработени от естествени материи, вие сте просто поредният човек с това нещо. Това не е нищо конкретно, това казване не е абсолютно нищо стойностно, не дава никаква информация. Искам тук само да кажа, че и това нещо, клипса за биберон и гердана сами на бибершаци съм изключително доволна, защото те ми дават от време на време спокойствие и тишина, докато съм с бебетата. Ето сега детето ще си хване гердана и ще си играе. И аз ще мога още 2 минути да ви приказвам полезни приказки. Така, в седмата седмица организира фотосесия на първите прототипи. Дори с приятели, аматьори, модели, важно е да имаш визуално съдържание. Много по-рано е важно да имате визуално съдържание. Всъщност не ви трябва нито професионален фотограф, нито професионални модели. Трябва ви автентичност. Това е най-важната дума в днешно време. Автентичност. Автентичността е това, което ще накара хората да ви предпочитат пред всичко друго, което привидно е същото като вашето, защото колкото и уникални неща да правите, истината е, че топлата вода отдавна е открита и вашето нещо винаги ще прилича на някакви други неща. Колкото и да са уникални вашите неща, винаги ще приличат. Потребителят не е образован достатъчно, за да може да хване тънката разлика от вашето до това, което вече е на пазара като наложен продукт. Така че не се сърдете на клиента, който ви пита, ама защо в Шейн цената е такава, а при тебе е друга? Защо? Я ще си герда нашите. Боже, много хубава водицата са страхотни. Да. Така. Седмица 7. Създай уебсайт и онлайн магазин, Shopify, Wix, WordPress, WooCommerce. Окей, тук мога да се съглася, че в малко по-късен етап е хубаво да има този онлайн магазин, обаче тук е един много бърз съвет. Не пропускайте факта, че вие сайтове не създавате. Тоест сайтът ви трябва да бъде лесен за използване, в никакъв случай не трябва да бъде брилянтен. Така, в седмица 8 подготви първа маркетинг кампания тизър. Скоро идва нещо ново. Публикувай behind the scenes съдържание по 2 процес емоция. Пак се разбрахме, това много по-рано трябва да е. Месец 3 лансиране и първи продажби. Вижте сега, ако на месец 3 имате първи продажби, добре, но аз ви съветвам да ги имате в много по-ранен етап на преордър, едва ли не, когато споделяте. Аз съм еди кой си възнамерявам да направя, еди що си, моята добавена стойност, която вие ще получите, когато потребявате моите продукти, еди каква си. Разбира се, вие това ще го... Така, продължаваме нататък. Обич моя. Айде, яш капачката и всичко е наред. Седмица 9. Подготви колекция от 3 до 6 модела за официално представяне, се създаде професионални продуктови снимки. Чакай малко. Нали, направихме вече фотосесия. На какво направихме фотосесия при положение, че първа сега ще правим колекцията? What? Тотално не е окей. Да подготвим маркетинг кампания, го казахме. След маркетинг кампанията вече имаме 3 до 6 модела, които официално да ги представяме, да създадем професионални продуктови снимки за сайта и за социалните мрежи. Това не е задължително, пак да казвам, професионалните снимки са много сложно нещо, което не съм сигурна, че всеки аматьор има умението да контролира като процес. Така че, нали, то не е лошо да започнете от някъде в някой момент да правите професионални снимки, да работите с професионалисти, професионални модели, фотографии, но така по-спокойно. Да не би от старт. Сигурна съм, че щом искате да имате моден бранд, имате и iPhone и можете и сами да си правите снимките. Е хубаво вие да можете да визуализирате това, което искате да направите. Така че тренирайте си фотографските умения, дори хич да не ви бива, просто тренирайте.
седмица 10 стартирайте продажби онлайн. Уебсайт плюс Инстаграм плюс Фейсбук шоп. Работи с микроинфлуенсъри. Подари по един брой срещу съдържание. Това към днешна дата не е много... В смисъл, може би се води още актуално, но аз лично изобщо не го предпочитам, защото в днешно време кой ли не продава какво ли не. И ако аз правя някакъв по-интересен продукт или претендирам, че правя по-интересен продукт, пък го пратя на този инфлуенсър, който рекламира, освен моя много интересен продукт и вино, и паста за зъби, и памперси. Да знам, трябва да си намерите такъв инфлуенсър, чиято аудитория наистина да се трогне от вашия продукт, а не вашия продукт да бъде пореден или пък тотално супер не на мястото си. Така че внимавайте, ако предприемете такива стъпки. Организирай малко събитие в студио, кафе, поп-ъп спейс или дори онлайн лайв. Да, това нещо трябва да е... Чак на третия месец, хора, вие тия 3 месеца, как ще оцелеете, ако си мотаете, нали? Мотаете за някакви глупости. Това е безумно. Безумно. Кой ще ви издържа през това време? Седмица 12. Анализирайте резултатите, кои модели се търсят, какви коментари получаваш. Това се прави на много по-ранен етап. Въобще влизате и изкарвате курса по моден дизайн. Нали? Аз така или иначе това ви да го правя, за да мога да ви кажа, че ние много добре можем да ви насочим от нашата академия. Курсът ни по моден дизайн, но покажете всички тия процеси. Не, ако сте минали курсът ни по шеф и кройка и курсът ни по моден дизайн, можем да ви предложим менторска програма, когато буквално ви държа за ръка, докато си регистрирате и фирма. Но да, ето аз виждам, не го бях правила този опит, сега за първи път го правя, докато си записвам, нали, това видео и виждам защо сте толкова заблудени как се прави моден бранд и идвате при мен и казвате, аз съм така по-напред с нещата, не съм някакъв стандартен случай. А в същото време са направени някакви неща, които са тотално безумни, защото те не са логически подредени и свързани. Те не следват някаква логика, която да доведе до успешен резултат вашия бранд. Вие не знаете каква ви е философията на бранда, но иначе ще направите продуктите след като сте си пуснали социалните мрежи, тогава чак няма логика от това, което тук пише, но в 12-та седмица да анализирате все пак резултатите. Няма да имате резултати, ако следвате този план. Оптимизирай процеса на шиене и комуникация в социалните мрежи. Не мисля, че просто стреля на посоки. В смисъл сега да оптимизирате процеса на шиене. Истината е, че вие ако направите един продукт за вашия клиент на едно ниво и след това оптимизирате шиенето, чак след това, нали, то първият ви клиент ще бъде прецакан и ще е получил ниско качество, например, и вие ще оптимизирате и после какво ще кажете? Ами аз просто така претупах този процес в началото, защото ChatGPT ми каза чак на 12-та седмица да оптимизирам шиенето и затова до 12-та седмица шиенето е горе-долу. Нали, ти просто тогава си купи. Не върви и няма да стане. Подготви стратегия за следващата мини колекция. Боже, след 90 дни ще има идентичност на бранда, първи прототипи и колекции, онлайн присъствие, сайти, социални мрежи, реални клиенти, обратна връзка. Това нещо се прави за по-малко от един месец. И сега, защото аз съм много експедитивен човек, аз съм много бързо резултатна и много адекватно, качествено и високо резултатна. И много хора казват, ама ти много така бързо и отгоре. Не е така бързо и отгоре. Аз просто много реално оценявам как повечето хора работят 8 часа на ден, 5 дни в седмицата за работа, която не харесват, не обичат и много често казват, ще продължа да работя тази работа, защото тя ми дава сигурност, но няма да рискувам и да се захвана с такава честота да работя по сбъдването на мечтата си. Да имам собствен моден бранд. Нещата се случват, стига просто тия усилия, които вие така или иначе слагате в работа, просто да ги слагате в правилната за вас работа и ако имате един правилен гайд, наистина някой, който да ви насочва адекватно какви са стъпките, които трябва да предприемете, можете за доста кратък период от време да постигнете много високи резултати. Не за 90 дни едва да си намерите името на бранда, ами много повече други неща да бъдат постигнати. Можете да следите YouTube канала, защото тук ще разберете адски много информация, напълно безплатно. Можете да почнете да си плащате за информация, което е краткия път
защото просто няма да се лутате и да търсите и да трябва да сглобявате този пъзъл, кое, откъде, как, кога и защо. Ами можете да почнете да си плащате курсове и да получите много по-конкретни и точни рецепти и едно лидерство, едно менторство от експерти в бранша, като разбира се претендирам да съм много добър експерт в бранша. И можете да се обърнете към мен, пък ако си ви хареса, може да работим заедно, защото при нас се кандидатства. Как продължава тук ChatGPT? Казва, искаш ли да ти направи чеклист с конкретни задачи, за да се отмятате една по една? Ами да, и ще ви го споделя в линк това нещо, тук под видеото, за да може и вие да имате този чеклист, въпреки че според мен е до момента некоректна информацията, поне във времето е много разтакано, изобщо не следва никаква логика. Но чеклиста, като цяло това са неща, които трябва да се направят при всички положения, може би в съвсем друга последователност. Добре, беше ми приятно да направя това видео, макар че детето ми се кротна малко и почна да си играе напълно самостоятелно на земята. Ви казвам чао и до следващото видео. Нали, бабочка моя? Да. Хайде, успешни брандове ви пожелаваме.